Уважаеми гости и участници в четвъртия национален конкурс за млади изпълнители Дико Илиев. Както виждате, всичко става в движение, но както добре и обнадеждаващо започна, така и добре се надяваме да приключи тази годишното издание на конкурса. За един ден и половина изключително напрегната работа на журито и едно много високо ниво на представящите се участници, четвъртия национален конкурс Дико Илиев дойде до своя логичен край, който всъщност е и най-сладкото нещо в една конкурсна надпревара. Това е награждаването. Искам да благодаря на всички онези, които с нощи до 22:30 имаха търпение да изслушат конкурсната програма и да аплодират отличените с поощрение трета и втора награда. Днес ще връчим награди на онези, които са лауреати на конкурса Дико Илиев. Имам удоволствие да дам думата на кмета на община Враца, доктор Костадин Шахов, да връчи специалната награда на кмета на община Враца в конкурса. Здравейте на всички! Надявам се, че сте си изкарали приятно, макар и напрегнато тези два конкурсни дни. Искрено се надявам също да ви е харесал нашия град. И дано да се видим отново на следващата година, когато ще бъде петия конкурс Дико Илиев. Изключително ми е приятно да връча диплом, специална награда на кмета на община Враца, на Калина Руменова Байрактарова. Сега искам да поканя на сцената председателя на журито, професор Илка Попова, за връчване на наградите от днешната конкурсна програма и първите награди от конкурса Дико Илиев. В четвъртото издание на националния конкурс за млади изпълнители на името на Дико Илиев. Уважаеми колеги, членове на журито, уважаеми преподаватели, колеги, които готвите участниците за този конкурс, уважаеми господин Данов, директор на специализираното училище по изкуствата във Враца и във ваше лице на цялата колегия, която ръководите и която участва тялом и духом и с цялото си сърце в тази кауза. Преди 5 години сложихме началото на този конкурс и тогава аз си спомням, че единствената дума, която исках да кажа, че бъбуваме на раждането на едно такова уникално явление, каквито са тези конкурси за млади изпълнители. Защитавайки тези територии на духа и тези сърдечни територии, всички ние мисля, че даваме най-доброто от себе си. Това се превръща в едно място на срещи от различни краища на България, различни специалисти, различни изпълнители
и мисля, че това нещо няма цена по отношение на перспективата, която чертаят, и по отношение на запазване на традициите, които ние имаме. Желая на всички ви здраве, дух, да не се отказваме, да правим каквото трябва с нашите красиви, умни, талантливи, специални деца, които във време, в което някои се занимават с различни неща, продължават да обичат музиката, продължават да обичат песента, продължават да обичат този непрекъсващ извор, какъвто е българския фолклор. Благодаря ви, поздравявам ви и ви желая до нови срещи. Сега ще чета бързо и ще моля участниците, които трябва да си получат дипломите, в много темпо престо да се приближават към нас. Да. Някои от наградените ще трябва малко да ни изчакат, още нещо имаме да добавяме, защото има и малки парични награди, и по-големи в различните групи, не могат да си получат и пликчетата. Диплом за поощрение в раздел Pop и Jazz пеене категория първа на Мадлен Димитрова. Поощрение в раздел Pop и Jazz пеене категория първа на Вилина Велева. Трета награда в категория Pop и Jazz пеене първа, Румяна Курдова. Трета награда раздел Pop и Jazz пеене първа категория Божидар Костов. Трета награда Божидар Костов. Да. Божидар, няма ли ни го? Диплом първа награда в раздел Pop и Jazz пеене категория първа на Наталия Харалампиева. Диплом златен медал и парична награда. Диплом първа награда и парична награда в категория първа Pop и Jazz пеене Николета Виденова. Поощрение раздел Pop и Jazz пеене категория втора за Евгения Германова. Диплом трета... О, Евгения! Заповядайте, моите момиче. Трета награда, диплом и парична награда в раздел Pop и Jazz пеене категория втора, Яна Петкова. Трета награда, диплом и парична награда на Александрина Георгиева в Pop и Jazz пеене втора категория. Това е Александрина. Аз не ли бързам да ги викам, за да не се бавят като грязи. Първа награда, златен медал и парична награда раздел Pop и Jazz пеене категория втора за Христо Христов. За първа награда в раздел Pop и Jazz пеене в категория трета за Ана Янова. Ана Янова! Добре, облича се, ще я почакаме, тя ще се появи. Поощрение в раздел Народни инструменти категория първа за Лидиан Радков. Медал и парична награда, раздел Народни инструменти, категория първа за Цолко Бошков. Диплом, бронзов медал и парична награда, трета награда, раздел Народни инструменти, категория първа за Кирил
сребърен медал и парична награда, втора награда, раздел народни инструменти, категория първа, за Валентина Цветанова. И за нейната близначка диплом, сребърен медал и парична награда за нейната близначка в раздел народни инструменти. Златен медал и парична награда в категория трета за Ана Янова. Диплом, златен медал и парична награда, първа награда в раздел народни инструменти, категория първа, Кирил Стойчев. Поощрение, раздел народно пеене, категория първа, за Наталия Фаралампиева. Тя е диплом. Тя е поощрение. Поощрение, да. Аз ще ви попитам пак, моето момиче. Диплом, бронзов медал и парична награда, трета награда, в раздел народно пеене, категория първа, за Симона Станоева. Сребърен медал, парична награда и втора награда в раздел народно пеене, категория първа, за Лора Николова. Награда, първа награда в раздел народно пеене, категория първа, за Анжелика Цветанова. Без хубавата униформа е. Поощрение в раздел народно пеене, категория втора, за Мария Василева. Поощрение, раздел народно пеене, категория втора, Валерия Гоцева. Бронзов медал, трета награда и парична награда в раздел народно пеене, категория втора, за Десислава Костадинова. Поощрение в раздел народно пеене, категория втора, за Лилия Терзийска. Бронзов медал, трета награда и парична награда в раздел народно пеене, категория втора, за Иван Иванов. Освен.